ще бъде по-общо. Еба, стой. Гледай, там ми е крава там. Той е на части. Първо те е такава, върху е отделно.
Дете! Аз спомням, тогава не повярвах, че истината съвсем защо не светят пак звездите? Защо слънцето угасна? Погонято си, да реши съдбата ми. Аз изгубих всичко до край, остана моята душа. Аз не искам нищо сега, само нея да спася. Аз изгубих всичко до край, плаче моята душа. Аз не искам нищо сега, помогни да я спася.
Благодаря ви много. Наистина, невероятни сте. Страшно много сте, страшно красиви сте. И благодаря от сърце. Аз изгубих всичко до края. Плаче моята душа, аз не искам нищо сега. Помогни да я спася, да я спася. Племе, ние ви обичаме, благодаря ви много. До победа! О, мерси за мен ли? Мерси много. Чакайте да си сложа нещата отзад и да си взема гитарата, сега ще ви забием едно съвсем ново парче, което не сте го чували никъде. Парчето се казва да се къпяме бедно, понеже ви знаете, че на бедно има едно озорове. Така, и сега ползват и глас опитваме да зашиеме. Така че сега нея ще изпееме. Така ще дойдем малко на този микрофон, да? Аз обичам тона, той е тона, нали знаете? Няма да ме удриш. Няма да ме удриш. Чуш? Ха? Ха? Ти си крехка мръвчица. Кой е там? Мама? Мама. Къде е мама? Там. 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 Сине. Сине, Валентина. Тати. Я да направим тук на мама. Я направи кончето. Как прави кончето? Така казва. Бръм, бръм. Такадък, такадък. Бръм, бръм. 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 Я да видим. Хапа! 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 Хап! Лула, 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 лула,
Люля. Като бях малка, така не ми свираше. Тате, като бях малка, така и не свираше. Да, така те люля. Иде бе, къде искаш? Къде искаш да вървиш? Надолу на земята. Къде искаш да вървиш? Къде бе? Къде бе? Къде бе? Къде искаш да вървиш? Къде бе? Къде бе? Охливчето. Къде ти е охливчето? Ето това. Това ли? Ще паднеш? Ще паднеш? Ще паднеш? Ще паднеш? Брум-брум. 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 Да спирам ли вече? Или? Както иска. Какво? Като беше рекорд, какво значеше? Пак натискаш червеното копче и спираш. Аз през цялото време съм правила. Пробно само. Едвам сега. Ами, ти не си ли натиснал? Уж натиснах, не знам какво съм натиснала. То се иска да ти кажа... тренировка, практика се Да иска. бе, направо всичко ти изветрявам всичко, което съм запомнила. Виж, Което виж как съм? се спира, виж. Да. Хвали се тук. Отпри се. Буто, буто. Бръм-бръм. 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 Колко влюбено ме гледа. Колко влюбено ме гледа моето момченце. Как се злади? Ще те фърля. Ще те фърля. Ще те фърля. Ще изям. Айде сега да правим. Люля. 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 Хопа. Фърр. Ще изям. Мама, кажи мамо. Кажи мамо. Вали. Бей. Вали. Мамо. Ти можеш да си отвориш другото око. Другото око можеш да си го отвориш и да гледаш. Ми кофти ми е така. Няма нужда да е затворен. Хайде, Виждам хопа. черно-бяло и цветно наведнъж. Хопа. Ти там само рамките ще гледаш. Муа. Муа. Я да видим Ай, каката. Како? Хубаво ли ти е в количката? Погледни, мама. Сега хубаво ме погледни. Дай ми една целувка с ръка. Как прави кончето? Покажи на мама как прави кончето. Иска прикака. Иска прикака, момченцето. Иска прикака. Ясно. Така. Виж, снимай го, га. Да. Виж как се държи, гледай го. Може леко да приближаваш. Извади се друго охливче. Не трябва рязко да се приближава. Да. Охливче, да. Вали. Хопа! Я да се видя с... Чакай да те вали. Еле, хубавото момче, хубавите ми зъбки. Оле, ще ме изядеш, ще ти става голяма устата. Хайде, бръм, бръм. Я, да го сложа на гърб да видим. Ей, там високо, високо. Там ще отидем. Кажи там. Кажи там ще отидем на високо. Фър! Фър! Усмивка ли? Или не? Да, усмивка е. Ап. Ап, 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 ап.
Хубавец? Не, ще паднеш. Хайде, хвани тати за косата. А? Да хвани тати за косата. Няма да се видим тати по-близо. Мен ли? Да. Че скоро. Чакай, сега ще сложа Валентин да стъпи долу на земята. Ох, той като не е свикнал горкия. В тревата. Готска му. Виж го. Стъпи, бе! Стъпи! Хайде, играй ръченица. Така. Я, стъпи тук, стъпи. Стъпи тук, стъпи. Така. Ето, виж как стои прав човека сега. Така. Даже и са подскачате. Да, гледай го. Хайде. Ай, ставай сега, ставай. Ставай. Така. Колко много има човек да се учи. Трябва добре да разполагаш образите вътре в обектива. Айде сега. Хопа! Виж го, ма! Да го месиш като тесто. Да го мачкаш, само да го мачкаш така. Кое? Това ли? Искаш ли скречката да ти го дам? Да. На тати момченците, колко е сърдечно, колко е весело. Няма да ме биш? Няма да ме биш? Всеки казва, че е удрал кожата на баща си. Чуш? Няма да ме биш? Боли? Не ще я се нацупи. Али, мали, леко става. Мали, не му спират краката, е така само трябва. Така спират. Тогава с кем като правите така стопката е ритма. Няма го колело. Айде, Сашко, ние сме с тебе. Давай. Айде, давай, Саши. Давай. Така. Айде пак. Браво. Десният защитник. Усещаш, че си център. Център нападател. Умори се вече, не ще. Той иска да я гризе. Айде, да си я гризе. Стига му толкова, стой. Нас я мяш, тя ме дръж се. Преси ти, що си с гипс, ма? Ще запечатат се да сгипна, да знаеш. С камерата. По-пусно след 10 години се виждаш. Сами след 10 години. Това Гешо ли е? Гешо ли е? Гешо, какво правиш? Чакай, ще става. Дайте му топката. Сило е там в отбрит. Лака ще шатарито. Дръж. Тук другите бебета. Хванахте го камера, така си играем. Ай, ще снимаме и тия бебета. Кафе, а гледай тук как съм чудо. Иди чупе напред. Те не са всичките бебета от нашия вход, има и още, ама другите ги няма. Я те носи гласове. Ола! Това е хубавичко. Никога така да го кажеш. Цункай го, Евче, цункай го пак. Ей, хубавице. Пуши, реве пък цяла последния купка. Тя сега се наведе за това. Магазин апетит. На войните магазин апетит.
И другите бебета къде са? Вали! Виж какво става, ще стане. Ще запишеш. Мале, как рип. И си като кара. И нямам да... И ще извадиш на лице, дари. Очите бе. Мама. Голямо движение. Много шала, много. Давай газ. Голяма радост. Натискам червеното, горе ми излиза червено рекорд. Ева. Гледай мен, камерата гледай. Как си? Добре. Какво правиш? Чита приказка Четеш приказка? Коя приказка четеш? за Снежанка. Я да видя къде е тя. Това лошата вещица ли? Да. Се оглежда в огледалото и вижда Снежанката ли? Да. Добре. Сега да видим другите обитатели. Ето тук е един гост. Дето вика Ева, къде е гостито? Един гост и тук е Галя. Искам там да снимаш. Ето и махам дисплея. Сега в момента снимаме, нали? Без да мърда само, че камерата. Както снимахме онзи. Аз го правих, бе. Оня с китарата, помниш ли където стоя? Него на дете го снимах. Да, казвам го. Тук приближаваме. Тя има мъж. Пак отдалечаваме. И те си имали едно бебенце и го наричали Снежанка. Къде е тати? Тати снима с камерата, ето кой е там. Тати? Това е тати. Тя избяга. Как като излизахме от вас и като викаше... Викаше ли питая. И що ми излезе ми почва. Да плаче, Цецо я взема, да, така беше. На събранието, когато беше. Да. Плачкаш и... Да, успокояваш. Що ми излезе ми... Почваш да плаче също. Ох. Я да видим тук. Едно голямо момче. Опаля! Голямо момче. Сега много сладичко. Виж какво става сега. Стяга само в драго. Да. И се ти гледа чашката. Пийте се количка. Знаеш какво прави сега? Не мога да го изхванал се така здраво Сна се сърце. здраво, да. Извинявай. Ще ти прече, ама... Не, моята чаша. Нали трябва да искам да те снимам. Тук духа. Ай, спръчи се малко. Не му ли пречи като дух така? Не. Щом не е спотен, няма проблем. Каления мъж. Така се прави. Чашка иска си. Иска да това. Не. Капачката. Пачката си. Използваме, че от другата страна е по-хладна.
Маймунчо. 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 Абитава. Чакай да те фана с тебе. Чакай да те фана. Чакай да те фана. Чакай да те фана, аз тебе да те фана. Бобуто? Бобуто как прави? Бобуто? Бобуто? Ой? Баба Меца как прави? Маймунчо. Валка. Вали. Этя. Этя. Вали. Лиги потъпка. Не да се лигавиш? Не. Не. Чуш! Не. Няма да правиш така. О, горкото. Това чука прави. Айде, айде. Не дай да плачеш. Не дай. Аля. Али. Сладко. Ляк. Не си кеф. Не си на кеф нещо. Кажите. Дупе. Акало ли дупинците? Атя. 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 Така. Оп. Опа, изправихме се. Изправихме се. Те хората не могат да ходят по чужбина, но сладките могат. Не могат. Само ако не носи някой. Има какво да ги носи. И що бе, не са ли хубави тези снимки? Кое не са ли хубави? Семки. Нещо. Семки. То да е луканка. Може би да са беха опекли, а? То да е луканка. Или наши, сега като така мога да са да опика да видят по фурната. Като нагрея фурната. Да сложим още и да опичам да я. Вили, не го лови сън. И той мен ма не лови, ами дипче. Ще ми задреба. Снима и всичко най-лошо. И после да го гледа. Като дойдем. Ма ти сега ще носиш ли касета нещо? Не. Снимай всичко лошо. Защото Хлебарки, мравки. всички... Еми, да си почистил, бе. Що ни изтупа из трафик? Значи ще живее по-добре. И ще и само
разсъждение. Ден. Това лоша китара. Вили, аз слушай семки, че тъй Само като ти видя и ще се откаже да се върне. Вили, чули бе? Слушай семките, че шарти са тук. Какво? И семките... Сега тя ми ги пика, сложа един душ, ще взема да спъпват и ги пичи. Снимаме тук копторите да живеят. Плъховете. Панелите. Има хора и такова няма. Ти ревът. Няма да живеят. Айде, Вили, че в неделя На друга територия. 9:30-10 сутринта. То там ще е друго времето. Как беше по-късно? Да, същата жега е като тук сега. Не е за часа. 1 час. И новата година там ще караш. Бати гини. Днес имам рожден ден. Днес има рожден ден, аз ще ти правя сладките. Днеска 22 ли е? Послада. Бях забравил. Мед съм ти донела. 22 юни. 999. Тя там една маса ни обади, защото ще каже, защо ни черпиш. Каква дата е днес? Какво имаше, вика, в историята нещо записано? Пита бригадирката. Вика, ти си по-учена, я кажи, си мълчи, че ще кажа, може да се родил на тази дата. Та дата е било победата на фашистска Германия. Победила. Почти всеки ден е станало нещо. Няма. Толкова народ се е извървяло в света. Всеки ден има. Има. То се родил, он се Се обесил. умрял. Аз съм историка. Всичко запаметявам и документирам. Чакай да ми бръкнеш Какво друго? и този буркан. Значи да фърли капак. Кажи. Това е само началото. Аз ще ти кажа аз началото. Ще играе чистка, метла. Ще играе като си очистиш от татъка. Той не може... За без пари я продам. Никой не си ще. опичи сладките на тераса да ни загрявам вътре. Аз ще я продам. То ни е губива, ма толкова една колко ще ги намали. Не е било нужно да я продадеш ти. То ни я продава ефтино. Хубава испанска пешка. Да ни я продава, аз се толкова. Какво се топиш? Ще вземеш в Испанията. Ще взем. На кой ще ги оставаш? Тук е вентилатори, грамофони. Всичко овехтяло. И какво ще вземе го продаваш? Никакъв вентилатор. Майки, кой е там? Че се изправили на съд. Не се откъснеш от тези работите, ще се в България. Битуването на човека, какво е гледай? Аз На колени. една китара имах най-ценното нещо и си го продавах. Знам, че няма да си купа. А па аз не знам какво мога да направя нещо. Трябва да си готов да оставиш. Майка не е готова да си остави машината. Се с тех ще стоиш. Гърба ти. И затвори вратата от външната страна. И то красиво. Къща забравяш ти, че съществува. Каша. Я му са изплачи сега. На кого ме оставяш, Вили? Вили ще обърне гръб на всичко и на всички. На родината. Ич му не. Раждата той да дуре. Той ще пише. Моя брачет разправяше, като заминавали първия път за Испания, някакъв там на аерогарата, като се качвал на самолета, е викал: "С Богом, България! Повече никой няма да вида." И след една година брачет ми вика, го виждам в център на София. Вика, какво става? Върнаха ме. Видяхме се пак. Това е гадно. Кое? Така че внимай. Вили, ние голямо приготовление, така да изпращаме такова, да стигнеш до румънската граница да се върнеш. Де говори така? Той няма мина през Румъния. Стига е. Може през Румъния, да.
През Сърбия едва ли? През Сърбия все още е забранено. Да, плачи. Аз ли да плача? Там такива приятели като мен ще... Аз ли? Кажи ми, аз ли? Аз ли? Може ли аз? То заминава. Ве белия флаг и предава родината. Да, и се гордея си. Що бе, той е отслужил военния си дълг. Да. Какво предава? Такъв патриот, какво нещо. Кораба потъва, той се спасява. След Ами какво? Да остане като капитана до края. Като Марк Тоте. Знаеш Титаник, какво е станало? Да, първо капитаните. Ходят ме каквото може там. Хора, спасителна лодка има... Аз сега се каша една спасителна лодка и примерно... Или поне като стигнеш до там в Арлине един спасителен пояс. Пояса? Обещания, празни колко ти искаш. Бургани пълни няма. Обещания колко ти искаш. Те хората не правят нищо в буркани. Да, ама Вили от тук тръгва с буркани. Кажи тук нещо, което като го видя и да не се върна никога. Какво да снимам? Кажи, какво виждаш в тази стая, ето да те задържа? Мен? Да. Тебе ще тури в джоб и ще занесе. Не си толкова обемен. Давай. Като поне малките бутилчици. Джони Уокър. И ще изпива по път и поне една снимката. Ама ти имаш. Че един новините да снимам в България. То няма, те по новините показват само хубави работи. Най-хубавите. Аре бе, новини няма. Ние нищо нямаме, ти новини искаш. Те при нас от 10 години новините са едни и същи. Вървим вече нагоре, стигнахме дъното, отласкахме се. Сега вече трябва да се появи суша. Вили иска да гледа български новини преди да замине. А да му се смея всички. Ха-ха-ха! Да, нашото другарче. И да го сочи с пръст. Да.